Първо, чувството за хумор. Второ, стила. Трето, ще го покажам с пръстви, как е. Трето, как ме наричаш, слънце или красавице. Четвърто, уния зарчета, деца е така. Сещаш се, дето Моника ти ги взе там, както да е. Пето, косата. Да, косата. Шесто, не знам. До тук сме. Не харесвам. Които бих променила. Да. Променила ми. Бих променила да не си в Търново, ами да си в Русе. Бих променила да бяхме излезли. Бих променила да си... Какво бих променила? Не знам. Ама... Сега ще сетя. Да си по-висок. Не, базикам се. Не знам, просто сега си виждам някакви. Да си по-голям. Сега да си 9 клас. Някакви прости, не знам, като си сетя и пак ще си кажа. Не можа да го направя.